Да. Кой два? Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден, скъпи Джои! Честит рожден ден на теб! Браво! Духай! Силно! Духай! Ти помогне? Да. Да. Готови? Духай се, дай, Джои! Браво! Браво! Джои, какво има на тортата? Туту. Влакче! Влакчето. Браво! А? Не, това не се яде. Там искаш да ги сложим? Да. Да. Кой ще яде торта сега? Нали? Джои, на колко години ставаш, тате? Покажи на колко години си. Джои? На колко си години? Не. Браво! 2, браво! Браво! Дани, искаш да пожелаш нещо на Джои? И се рожден ден, Джои. Да е жив и здрав. Хайде ние да му пожелаваме. Жив и здрав. Хайде и вие да му пожелате нещо. Аз мисля, че при него искате да застанете. Аз пожелавам на Джои да е здрав, да е весел, да е много добър и да обича и да го обичат всички. Аз пожелавам на Джои да е живо и здраво и много щастливо детенце и да расте безгрижно детството си. Браво! Браво! А тати пожелава на Джои да е много жив и здрав, да е много упорит и да расте много, много, много голям и послушен и успешен. Браво!